se všetko. Ale nepo. Poďte, píšeme, či tu se srečtam dneska s една мотивирана част от курс. Тогава нека да направим равносметка с опит да приключим поред в един съкратен темата изграждане на образи, като отчитаме, че това е принципна, фундаментална задача. Тъй като тя ще намери място в нашите комуникации и презентации, в всичко, което създаваме под формата на визуални образи и образи на думите и мисълта. Какво успехме по този момент да осъществим? Изградихме представа за семантичен кръг. Той ни позволява да разсъждаваме и да търсим мястото на своята идея, къде най-удачно тя може да бъде позиционирана и реализирана, за да постигнем най-добрия възможен професионален и творчески резултат и ефект. Имаме и една симетриална задача, която ще ни позволи с готови елементи да съставим един семантичен кръг. Няма да влизам в детайли, само ще кажа, доминира идеята, че може да използваме трите основни идеи за К-форма, А-форма и ГС-форма, комбинации от тях, от два или комбинации и от трите структурни елемента. При условие, винаги една идея ще бъде доминираща, а ако има включване от друга група, те ще бъдат подчинени, са подчинени. И ще видим композицията днес, че съпочинителността или единството и съпочинение на базата на иерархия старшинство е основен принцип в естетиките, навсякъде. В изкуствата, литературата, в музиката, разбира се, и в дизайна. Какво успяхме по-нататък ново да научим? Ако може да се справи с семантиката, и носим себе си съзнанието, че когато създаваме една творба, основна идея става семантичната същност, смисълът, значението. Само ще добавим, че ние включихме и стилизираните решения, създаване в изкуството и дизайна, включихме и ония пет основни типа форми, които дизайнът предлага за промишлените изделия. Нека само да ги споменат те, няма да бъдат задоволни от това, съндъкообразни или призматични, остри или ръкъсти, кривообразни или конусообразни, остри или ръкъсти, стъпалообразни, остри или ръкъсти, пластични, по принцип те са по-мекотени, но могат да имат и ръкъсти. Може и без тях. И скулптирани, по принцип, при тях ръбовете са изключително приведени, т.е. не са основен елемент. Следващата стъпка, която да правим, беше свързана с това как да представяме своите резултати, когато става дума за визуални изображения. Но веднага ще добавим, казваното се отнася и за образите на другите мисълта, когато ние искаме да изразим своите идеи, говорейки или пишейки. Тогава споменахме. На първите две нива на общуване, ние основно предлагаме информация. Тогава чисто професионално, разбира се, и творчески, тя трябва да бъде такава, че аудиторията да разбере какво и предлагаме, без да има никаква възможност. В идеалния случай, тя произволно да тълкува или да витае измъченията, без да може да схване нашите послания, без да може да види визията, която ние сме си представили, без да може да хване картина на ебе. Борбата сега в съвременния свят на знания е да умеем да изграждаме картина на ебе. Не да забелязваме отделни петна и детайли от реалностите,
Но да виждаме картината в нейните огромни мащаби. Тази тема ще бъде водеща и в много други курсове на специалността. Започвам от последната. На трето четвърто ниво ние манипулираме. Докато на първо и второ ниво ние оперираме или призоваваме, апелираме към формалната логика, лявото гълбо на нашата аудитория. Там тя е обучена, затова я разбира, тя е подготвена. Но на трето и четвърто ниво ние играем с аудиториите, защото непрекъснато да учим някого е скучно и досадно. Уморително, тежко и неефективно. Трябва да има елемент, който да внася в движението в знанието напред и емоционални мотиви, които освобождават хората от стрес, възстановяват тяхната концентрация, повишават им интереса и така нататък. Ето защо ние се стремим на трето ниво. Да създадем предпоставки за възникване на емоционални мотиви, представени с визуални картини и текстове, които целят. Да вселят съзнанието в дясното полукълбо на аудиторията. Ония настроения, които са били обхванати самия автор. Той иска непосредствено да ги сподели за своята аудитория, внушавайки преживявания, настроения, чувства и така нататък. Когато уловим аудиторията и емоционалните дразнители, които ние изпращаме, тя ги приеме и реагира позитивно, ние постигаме успех. Постигаме съмишленици, постигаме това, което се нарича съзвучие между излъчвателя, автора и приемника на аудиторията. Тогава съзнанието на нашата аудитория ще се появяват метафорите. Те ще пораждат асоциации. Гирлянди и вериги от асоциации и метафори. Асоциации, които могат да бъдат насочени и слуга. Тази тема вече се е коментирана. Тогава вече се отприщва съвсем естествено. Реалната житейска потребност на всяко его да научава. Когато е интересно, егото иска да научи. Ето защо ние в нашия университет, радвам се да покажа, че заедно с доктор Профумов ние участваме в един екип по създаване на сериозни игри за креативно иновационно обучение. Да бъде интересно. Нека да има знания, но нека да има това, което е основна потребност на хората. Да преживяват, да изживяват. При това са най-добри впечатления. Тогава мисловността се освобождава и хората стават достъпни, не сами пожелават, защото третия принцип, третия подтип на економията движат всички човешки същности и личности е искам да знае. Дори и когато ние се съпротивляваме на внушаване знания, това съвсем не означава, че ние не искаме да учим. Ние не сме в добър статус, като личности поставим за да учим. Което означава, че учебният процес, така какъвто и сега, се нуждае от сериозната тренировка. И по този повод, бих желал да ви запознае само накратко с някои идеи, отнасящи се до метафизика. В една добра разработка за учебното пособие изграждане на образи ви се поднасят 23 примерни групи от похвати и средства за създаване на метафори. Би трябвало, ако това пособие е отпечатано, че да го има, но без да будим на празни любопитството, нека да спомена няколко раздела и малки примери. На първо място сме поставим библейските мотиви. Веднага ще кажем защо. Защото след малко ще се появи картината с принципи на човешката психика, по както го сме фигурирали.
където виждаме колективното несъзнавано, от това, което ние носим, като генетична програма, не само, като информационна програма, завещаваме от нашите праводители, праводители, хиляди години. Тогава някои от библейските мотиви, ще си позволя само с буквата А да почета започваш. Арон, Арон Жезъл, Авел, Агне, Агнец, Адам, Алфа и Омега, Армагедон и така нататък. И ако вие погледнете библейските мотиви, взети от източниците, реално, с това са днешните библейски символи, са стотици, няколко стоти, което означава да живее ка формата, но някой ка форма. В хода на историята са придобили не преподен смисъл и значение. Те се явяват и символи. Тоест, тук, като предмет, може да вземете старец, познаден тук, в определен контекст, мъдрец, той става символ. За дизайнера и хората, които се занимават с идеята как да създава метафори, следователно източните библейски символи са важни, защото те никога няма да загубят своята изключителна въздействаща сила върху съзнанието на хората, защото те са част от колективното несъзнавано, което не може да бъде променено. Всеки един от тук присъстващите, всеки един от нас носи толкова много послание от времето, които цени и поставя на изключителен пиедестал и не допускате да бъдат продавани. Символите по-нататък формално отстъпили на библейските символи, се повтарят, но и с нови, а сега ще почне само започващи с група Бъприка. Баща, бебешка лука, бездна, безпорядък, бик, бич, благословие, благоухание, блато, борба, брашно, брод, броеница, бульон, було, буре, буцефал, бял било, бяло и така нататък. Ето един учителен списък, извадят от съответните източници, което означава. Ще има културни форми, с които дизайнът може би да работи и ако те са и натоварени с символно значение, това ще придаде на вашата група висока семантична стойност. Ето защо човек ще работи от тук нататък внимателно, когато изгражда определени групи решения, свързани с кафедрата, как ще ги интерпретира и като символи. По-нататък следва един широк смисъл на човешките универсалии. Оказва се, че културите на всички народи, общности, етноси на света си приличат. Драго студент, който ще бите в открил, и това е възсловата някакът откритие за комуникация на майчин език, че всички езици на този свят имат 10 показатели, 10 характеристики, които позволяват езика да бъде формализиран след като генетична система, а след това до двоична и от там нататък комуникацията да става с помощта на съвременни информационни технологии и средства. Когато говорим за човешките универсали, ще става дума за онова, което като идиоми, като фрази, като съчетания, като отделни думи или групи думи, има място в човешката култура на целия съвременен свят. Ето вижте с какво се занимават съвременните учени и тези човешки универсали записани тук. Сега ще прочета от началото съвсем произволно на този лист. Даване на подаръци, използване на логиката и научните идеи в взаимоотношения, ориентиране в кратко време,
признаване на правата на собственост, асоцииране на музиката с ритуала, осъзнаване на пътята, емоциите, опит с въздействието върху света и земното решение. Разграничаване от публичното и частно, опит с това да контролираш и да си контролира колективно решение и така нататък. Следователно тия неща от обикновения език, това, което ни учат още от малки прохождайки, се отказва, че светът използва всички тези форми, влагайки в някои от тях обаче, не точно един и същ контекст, но общо взето ценностите са пара. За да мога да изграждам метафори, за да мога да изграждам красиви, впечатляващи визуални образи, алтар и образи на думите на света, е много полезно да сме запознати с архетиповите, основните типови личности, използвани в литературата, в антропологията, т.е. в общото изучаване на човека, в литературните анализи и в психологията. Тук само, за да имате визуална представа, ще си позволя да кажа няколко неща. Фундаментални съвременни изследвания, взети от книгата на Джералд Залтман, как мислят потребителите. Да не би аудиторията те първо да бъде поставена позицията, открива как мислят потребителите, ли не? Антрополози, психолози и представители на литературата ни дават учителни примери. Какви герои, с какви качества, при какви обстоятелства, как се изявяват, как действат, кое ги прави героични, кое ги прави низвергнати, кое ги прави герои или глупци на съвременето. Това безспорно трябва да знае, защото не е задължително един дизайнер да пише романи, най-малко това ще се очаква като задължение от него, ако иска да ги напише. Но когато създава поредица от образи, той трябва да се води от това, кое е антропологията за човека като физическа и духовна личност, на психологията от една точка на неговите преживявания, чувства, мисли, така и на литературата. Какви архетипове ще използваме и ние? Кого ще направим героя? Кого ще поставим на първо място? Върху какво ще акцентираме? И от тук се оказва, че глупакът ще работи върху просташките неща, върху глупавите неща, върху безпросветните неща, защото той измисля. Умният сигурно ще тръгне от тук, където човешкото познание, базирано на дълбоки изследвания и анализи, ще ни подскаже кои герои са за предпочитане, върху кои тяхни качества да акцентираме, как да акцентираме. Защото аудиторията няма да ни прости, ако ни разказваме глупости, но ще ни уважава, ако ние ни помагаме, възвисявайки я. Ще спра до тук. Описът е голям. Той не е обект за една лекция, по-скоро той е напомнене, че който иска да създава качества, вече тук получи стимула, че ще трябва да изследва източниците на човешката култура, различните сфери, където има препоръки, а да не измисля, но да открива ония неща, които са на челния фронт на човешкото съзнание във века. Ще споделя с вас това, че ако вие решите и посетите време на тази тема, ще бъдете удовлетворени. По-скоро сега с вас говорим каква задача да дефинирам пред себе си, както перспектива за развитие. Търсете, тръгнете по тези следи и когато създавате образи, ще знаете, че много от нещата вече съществуват. Като добър пример и препоръка, и ние трябва да започнем винаги от там. Какво знаем
до сега, кое може да използва, на кое може да се облегне, защото целта е да намерим онези образи, които ще имат действена сила в аудиторите. Аудиторите са безпощадни. Да ни разправят на нас разни празнословия, ние отначало бихме послушали няколко секунди просто от внимание и автоматично след това изключваме. Точно това и се случва. Не трябва да позволявате образите, които ви изграждате, да бъдат пренебрегвани от вашите аудитории, отминавани с безразличие. Тогава репутацията ви е напостен, скучен и вероятно глупав. Едва ли някой би си пожелал такава атестация. При решаването на вашата четвърта задача, свързана с изграждане на образи на четирите нива, на трето ниво имате уникалното като възможност, условие да изявите себе си, като създадете комбинация от картина или картини, толкова колко са ви необходими, готови за някъде, които да кореспондират с текст, който вие сте създали. Текстът трябва да бъде подчинен на това, което за креативността, за творчеството има особено голямо значение. А това е умението да се виждат и отразяват видимите неща в света, като си мисля още и за невидимите, съществуващи в нашето съзнание, по-точно във въображението, във фантазията, в дясното полукълбото, което ще позволи да смесваме реалния свят с измислите въображението. И ще знаете, че съвременният свят, написан от великите, казва, светът е измислен. Човекът измисля света, предица негови измерения. Тогава вие сте в позицията на личност, която ще може да измисля света. И аудиторията ще бъде главна за тях. Какви измислици, постни, елементарни, никой няма да ги чете, никой няма да иска да ги види. Интересни, откъде ще станат интересни? От съчетанието на логиката и интуицията, респективно въображението и фантазията. От способността ни да рисуваме неща, които са причудливи, фантастични, странни, невъзможни. И всички играят. Творчеството не е изява на площада, където аз ще говоря глупости и хората ще ми се смеят. То е интимно. То е лично. Най-много в екип, двама, трима души. Но всички споделят едни и същи подход. И там смях няма, има търсене само. Тогава играта с думи придобиват стил на поведение на творческото мислене. Стил и поведение на творческото мислене. За да бъде смислена тази игра с думи, която ще създадете. Кои колеги са представители на пета Б група? Има ли пета? Впрочем, пета А група. От пета Б група. И от шеста група. Заповядайте. За да можете да ползвате последния най-нов текст, който съм подготвил, с желание да споделя това с вас и да играете играта с други хора отливо. Прочетете я, за да се просветите, за да станете умни. И не си играете да си мислите, че като погледнете един важен да знаете всичко. Нищо подобно не знаете, защото не сте били там. Не можеш да твърдиш, че знаеш нещо, което не си виждал. Тогава ще прочета. Има някои неща, които са тъжни, сиви, изкучни. Ночни Гьотър го е казал. Това е единственият начин да научаваме. И в крайна сметка, останете другите да бъдат провалили се, а вие не се проваляйте. Следователно ще ви трябва качество. Ето защо, ако не сте прочели
Не очаквай те, че някой ще одобри писанията ви, ако те са от този тип, с които тук става дума, и да ви пишете просто обичане, че съм друго и добре, но никакво значение. Необходимо е действие, картини, участие, промяна, непрекъснато. Смяна на пространство, смяна на време, сами герои, обстановка, всичко. И вие активно присъствате там, не гледате само, участвате, бутате, да извършите определени дейности. Ето това не преподава средното училище, каквото и да е то. И да си кажем, тук му е мястото, защото вече сте подготвени. Имате база. Сега тази база е разширявана. Тя не може да понесе самичка до сегашната ни база. Цялото знание, което ще се натрупа. Нищо подобно. Фундаментът го разширяваме. Преработваме го. Добавяме, развиваме, усилваме. Иначе той ще рухне. Под тежестта на бремето, което ще се напира. По-нататък, ние говорим с вас и демонстрираме. Четвърто ниво, при което споменахме, че на първо място поставяме знанието, познанието. Човек иска да научава. И погледнете, с какъв интерес слушаме книги. Като седне някъде в свободен режим, вицове и какво ли не. Искаме да научаваме просто. И е функционално, но в някакъв случай искаме да чуем всъщност ли неща. Какви са те? Великите принципи на живота. Познание, което ни прави професионалисти по-умни, по-силни. Всичко, което цял живот ще ми трябва. Защото съгласете се, емоцията я преживяваш сега и я забравяш. Знанието го получаваш сега и то може да трае години. Ще обърна особено внимание, че в съвремето знанията стареят за 5-6 години. И не може да се разчита както в предходните етапи от развитието на цивилизацията, че като науча нещо цял живот, то ще ми служи. Не. Сега знанието поради изумителните темпове, с които светът се развива. Невероятно бързо. Знанието старее. А оттам и задачата става перманентна. По пътя на обучение, само обучение. Тогава за четвърто ниво, с готови примери. Вие ще трябва да вземете бляскаво, поучително, интересно, пленяващо знание. Заедно за него и картина, която да разказвам. Когато това познание е дълбоко осмислено от нас, то поражда неизбежно и емоции. Аз съм удовлетворен. Радвам се, че прочетох това. Приятно е, че научих още нещо. И вие знаете, че има моменти, в които всеки един от нас е усещал ползата от това, което е чул. Продължавам към следващата стъпка. Опитахме се по-нататък, развивайки идеите, да разкажем, че ако създаваме образи, с които ще искаме да работим, трябва да държим след какво е тяхното качество. Аудиторите няма да ни подстят. Ако ние им поднасяме хилово, бездарно творчество. Защото тези аудитории са просветени. Самите вие вече имате като поколение Y, а това са младите хора на възраст до 20-25 години. Достатъчно много впечатление, взето ли от всякъде. Аз гледам на вас като на хора, от които всеки може да научи ценни неща. Защото всеки един от вас вече притежава такъв капитал. Направихме нещо, което никой не може да ни забрани като експеримент. А то е, дефинирахме 6 класа, в които открихме пороци, слабости, главно от следните аспекти или от следните гледни точки. Няма семантика.
не разкриват стойност на картина. Безсмислени са, абсурдни, неинтересни, дежавю, вече видяно. Предъпвано. Съгласете се, че едва ли бихте си позволили изплюта дърка да я вземете и да я дърчете, защото е дърка. Би ли го направил някой? Трябва да е гладен. Да ни седе. Не го прави. Тогава нямаме право да мислим, че аудиториите са толкова глупави, че ще дърчат изплютата дърка от някого. Те няма да я искат изобщо. Следователно ще трябва да създаваме сериозни картини, които съдът още не е виждал, не е виждал по такъв начин изпълнение. Най-малко. Затова в основните класове или нива от 1 до 6 ни казах, поради това, че семантиката липсва, слаба, неубедителна, че има психологически деклинации, че има аматьорски неща, че има повратни представи за света и инфантилизъм. Детски представи. Деликатни детски, но не интересни за възрастните. За сериозните зрели зрители, по-точно казваме. Които ще имат и високи естетически, творчески и иновационни критерии и изисквания. И посочихме, че за нас има значение на от 8 нагоре. Сърцето за нечистото се изхвърля. Защо? Защото това не е училище, в което ние се учим на фолк изкуство и да правим важни за бита предмети, но в тях няма духа на времето, в което живее, няма знание. Тази картина е много сериозна. Тя показва, че ще трябва да бина през грубилото от тези първо 6 нива, за да разбера какво не трябва да правя, какво не трябва да допускам, какво светът не иска и през друго, какво бъде показано. Ще обогатим темата с още нови идеи и първата следваща ще бъде посветена на езици на семантичната информация. Езици в кавички. Оказва се, че огромната информация от визуални образи, изградени от талантливи създатели, позволява да бъдат разкрити похвати и 4 условни езици на семантичната информация, за които аз искам да разкажа накратко. И да дам пример. Терминологията, с която се работи, с която става дума за семантична информация, е тезаурус на личността. Какво личността знае? Какви познания вече е натрупала? Като качество и като количество. Второ, как личността възприема картините, по-специално визуалните градежи? Нека да покажа някои картини. Те са достатъчно разнородни, но в този съкратен момент да позволява да изкажем следното. Независимо от семантиката на картините, ние можем да говорим във вещен терминология, термин, понятие. Голям семафорон, от семафор, от червен семафор, който е действал на първобитния човек и го е предупреждал за опасност и че ще бъде изяден, така е живял човекът. Винаги е имал кой да го изяде. Сега те изяждат другите хора. Не буквален физически канибален, но психологически интелектуален канибален аспект, вероятно има нещо общо. Елементите, от които се състои една голяма картина или голям семафор, се наричат
малки семафоронти. Има ли нещо неясно в термините? Сега ще боравите първо. Ако изгражда една картина с езика на семантичната информация, аз изграждам голям семафоронт. Изграждам го от елементи, които свързвам. С материални, визуални, смислови или някакви други още връзки, ако измислим. В логически или в преносен смисъл. Какви езици използва естетиката и семантичната информация, за да изрази своята идея? Да създаде голям семафорон. Първи език на семантичната информация. И които са още от една възможна по-дълга поредица, ни позволява да кажем за първият език на семантичната информация. Големият семафоронт има само един начин за разбиране. Един единствен. Независимо от това, по какви частни семафоронти е изграден. Айфлодъргова, продукт Келвин Клайн, ретроспекция на Фиат, представяне на продукция на Кока-Кола, телевизионни програми, структура на елементи и така нататък. И по никакъв начин няма да тълкувате, че това не е фотоапарат, няма да го вземете за киноапарат, няма да го вземете за кофа, в която ще наливате течности. Напротив, всичко в този случай се поднася на аудитория. Само с една единствена цяло. Да разбере само по един единствен начин. Никакви други тълкувания. Абсолютно никакви. Така. И аудиторията ви разбере по един единствен начин. Вие сте успели да изпратите точно послание, връзката между вас и аудиторията е установена. Още веднъж. Първият език на семантичната информация създава големи семафороти, които се разбират по един единствен начин, безалтернативно. Независимо какви елементи участвате. Независимо. От тяхната същност и природа. При езиците от този тип, главният семафорон се изгражда от точно подбрани, не от случайни, а от точно подбрани малки семафороти. Липсата на един от тях би променил до неознаваемо съдържанието на големия семафорон. Големият семафорон отново се разбира по един основен начин. Но вече е изграден на много по-високо ниво в сравнение с първия език. Обувка, която прилича на автомобил. Кинескопът на нашия телевизор пред големия Sony. Е главен сега, това не изнарам за никого. Силните ръце на мотосьорите, които от фирма Мон Роко разрежда. Този автомобил е толкова сигурен, че може и да не го управлява, той ще бъде по права линия, като по релси. Този автомобил има такова страхотно сцепление с качеството, че ако вдигнете нагоре, той ще отлепи асфалта и ще го вземе заедно за себе си. Силата ли има времето на тази? Какво очаква едно щастливо семейство, когато консумира Данон кислота? И така нататък, включително и обвинението и провалената шерпатна или наклад изтечена шерпатна фигура, там човек стимулира своето добро настроение с някакъв алкохолен напитък. Видимо елементите се избират целево, за да един край на два. Ще посочим. Съвременната реклама използва и първи, и втори език. Тя иска да бъде точно разбрана
харесана, възприята от своята аудитория. При това да я възнагради с емоция, смисловност и емоция и естетично мислене. Не само за рекламата, но и грешни с определена художествена креативна стойност. Включително като претендираше за стойностни решения. Тези картини от тук нататък, тази изготовени, са разводи на ваши колеги. Следвател това, което говорим, не са пожелания, че светът може, а ни не може, напротив, може. Даже искам да споделя, че до такава степен част от нашите възпитаници се извисяват творчески и професионално, че ви може да бъдете горди с това, че вашите предшественици са хора, които се изявяват този свят. Ще ви бъде приведен пример с ЧРБГ. Влезте в ЧРБГ, влезте, ако искате, в ragotilnica.com, мисля, че беше, и вие ще можете да видите какво правят дизайнери в страната, водени от наши възпитаници. Наши възпитаници са начало, лидиращи в този творчески алианс. На трето ниво, няколко примера. Големият семафорот е изграден от малки или съставни семафороти, като смисълът на големия семафорот се разбира или се натоварва с разбиране, само след като сме разбрали какъв е смисъл на съставните малки семафороти. Нещата стават много красива и интелектуална игра и задача. Разбирането на тези картини като цяло може да се осмисли. Само ако уловим съдържанието на малките семафороти и те ще ни позволят тогава концептуално да се ориентираме какво е посланието на големия семафорот. На трето ниво ние изграждаме далечни очевидни образи, чието значение и смисъл се разбира само на базата на осмисленето на съставните малки семафоронти. Няма значение колко те са на брой. Но тук разбираме проблема време, Армагедон, пътешествие. Докато в който хабитус, творчеството на Маркес и Закъгър и така нататък. Тук се появява обаче една уловка. Картина да има определена иносказателност. Не се разбира веднага в буквален смисъл. Това не е къщата, в която аз живея. Това е думът на човека изобщо. Хабитус по-латински. И ако искам да опитам със създаването на такъв образ, има голямата опасност елементите, с които го създавам, да са до такава степен абстрактни, че не може да бъде изградена връзка между тях и картината остава без смисъл. И няма да претендирам, че съм на трето ниво, а ще бъде пълен провал. Следователно, загадката, ако погледна тази картина,
Може да бъде проста, може да бъде сложна и трябва да позволява на Негово величество, зрителя, на вашата аудитория, все пак да разбере. Като никога няма да си позволяваме с вас да мислим, че аудиторията е съставена от глупаци. Помнете двата принципа на Ернст Цернело, немски логик, математик от първата половина на 20 век. Първият му принцип гласи: ти никога не трябва да надценяваш глупостта на своята аудитория. Никога не трябва да мислиш, че аудиторията е достатъчно глупава или много глупава. Такава грешка правят редица хора, дори преподаватели в университетите, смятайки аудиторията, особено тази гениална, редица от млади хора, поколение Y, за някакви абстрактни, несериозни и глупави субекти. Поколението е различно. Историята е нова. Тези хора, които мислят така, не съобразяват, че тази популация носи със себе си бъдещето. Ние не си правим никакви други илюзии и застъпваме именно тази идея. Как трябва да поколение Y на своя да бъде въведено, защото то вече, бидейки да вързва до 20-25 години, взема работни места и трябва да ги заеме тези работни места с компетентности. Светът сега страда от това, че не може да реши тези въпроси удачно, защото няма добрите методики, с които да привлече вниманието на поколение Y. А поколение Y само няма никакви методики. Това не е неговата задача. То казва: ето ме, научете ме. Аз чух за първ път тези думи през далечната вече 51-та година, когато в нашия университет имаше 5 студентски стачки. Те разтърсаха по своя съзнанието на хората. Но тези млади хора тогава казаха: ние сме като пластелин във вашите ръце, моделирайте ни. И това го казаха не хора, вървейки по алея, а по време на срещи на студенти и академичен съвет на Русенския университет. Конкретно на този университет. И да ви кажа, правим чест на този университет, че е имало такива студенти, защото това беше единствен университет, в който младите хора останаха с много будна съвест. И вие сте приемници на тези тенденции, на тези идеи, на тия поколения. Не ви ги оставил някой старец. Оставих ги ваше по-големи по няколко години пред вас, млади хора. На четвърто ниво, по принцип, семантичната информация се ангажира само с това, че ви казвам. На четвърто ниво можете да правите сбор от похватите от първо, второ и трето ниво. Съответно, първи, втори и трети език. Там вече вие можете да пробвате своите таланти. Аз ще си позволя да дам само няколко примерни идеи за решение за четвърто ниво. Решение на ваши колеги това, това, това и това. Другите са готови за изследване на някакси. И на Apple. С думите на Стив Джобс, един от последните му мисли, че аз не съм сигурен какво ще стане с Apple, перифразирам неговите думи. Защото ако той няма добрите идеи, може да казва да, търся думата да загине. Такава е съдбата сега на организациите. И блестящите пропадат и си отиват. Когато не продължат, започнат да ни го разгледат на време. Това ще бъде голяма степен съдбата и на това, което ще създаваме, ако се дистанцираме
от тези страхотни идеи. До голяма степен тази задача от синистралната работа, в която имате 30 картинки, ще ви изправи на предела на вашата готовност. Това е смисъл. Почти ще изчерпите идеите си, ще започнете да повтаряте, но вие имате в свое разположение неща, които не сте ползвали сега, а това са описанията, систематизациите на основните еднократични операции. Като подборка от авангарден световен опит. Не е измислица на някой случайен човек, а на върховен човешки интелект в епохата. Сега ще продължа идеята с няколко опита за обобщения. Ако трябва да създава продукти на семантичната информация, като визуални образи или образи на другите мисълта, би трябвало да отчитам няколко основни изисквания. Първото. Ако аз, творец, автор съм тук, тук е моята аудитория, тук са моите възложители и оценители. Какви са предпоставките? Кое е важно за тях? Какви цели искат да постигнат тази част и тази част на моделата? Задача на дизайнера, като творец, създател, е да отчита не само своите предпоставки за решаване на проблеми, цялата е задача, но и тези на своята аудитория. Ако желая да не скъсва пътната връв между основния носител и раждащата се идея. Втори мотив. След тази картина, която гледаме тук, да не забравя. Основния модел за структура на човешката психика покара Густав Юнг. Това са доминантите на съвременето. По-точно. Личното създавано, личното не създавано, колективното не създавано. Поведението на потребителите, на аудиторията, ще се диктува от двата фактора. Личното създавано и не създавано. Личното създавано, пакетирано в лявото полукълбо. Личното не създавано, запечатано в дясното полукълбо. По вътрешните пластове на психиката, колективното не създавано. Кое от моите предци ще бъде стожерно, в който почива еволюцията на всички представители на тази общност? И на мен, включително. Това са непрекъснати неща. Вие може да си мислите, че като младо поколение ще таковате, ще промените. Нищо няма да постигнете. Няма да ви позволим колективното несъзнавано, защото не сте на площада само вие, а са четирите поколения. Да ги изброим. Поколение Y за 20-25 години. Поколение X до 40-45 години. След това идва поколението на 60-65-70 годишните. Това са прагматиците и традиционалистите на тази възраст. Смятате да ги изхвърлите, че те са най-често награждаваните с лауреат на Нобелова награда. Вие на 20-30 години може да помиришете само това, че светът дава Нобелова награда. Няма да ви дадат, няма такъв случай. Вие трябва да отидете напред, да докажете и да получите най-високите световни признания. Те става на този свят. Трябва да се изкатериш по столата си. И за обиколен път или царски път, много няма. Казваме още от древните гърци.
Мотивът, който ще ни трябва. Но не е запознат, и аз само ще го посоча. Моделът на нейролингвистичното поведение. Ще оперира се. Моделът на Вилбърт Ерикссон. Ще оперира се. И моделът на съвместно използване на двата модела, когато личността съзнателно активизира, мобилизира целият потенциал на своя мозък. Ще ми трябва да познавам модела на ефективното, на креативно, иновационното мислене и на неговите съставки, конкретно, само един пример ще посоча. Основни качества на личността, необходими за ефективен мисловен процес, съответно и за ефективно създаване на качествени образи. Сега ще отделя малко повече време на и някои идеи, които ще ни помагат като източници, къде създават важни, като пример за дизайна, високостойностни образи от двата типа, и визуално, и вербално. Искам да разкажа кратко за основни идеи от анализ на важни идеи. Рекламата е прякото въздействие върху потребителя. Маркетингът е тотална концепция за пазар и за сложни взаимоотношения и изграждане там. Когато става дума обаче за изграждане на образи, ние искаме да споменем няколко идеи. Първо, на Бернайс, сестрия син на Зигмунд Фройд и неговото велико мислене. Сферата на Public Relations, чийто създател е той, реален създател, проповядва метафората като начин за доближаване до мисленето на потребителя, което пазарът, производителите могат да използват много ефикасно. Една следваща крачка ще бъде модела на Ру, Сегала и Кейзак за изграждане на образи в рекламата, не само от традиционния тип, но изграждане на продукт звезда. В годините на забрана на пряката реклама на цигари и тютюнови продукти изобщо Съединените щати най-напред, умният пазар реши да потърси и да намери начин да се обиколи забраните на закона. Само силово въздействие като чили среща някаква човешка съпротива и желание за запазване на статуквото, което не се предава толкова лесно. Ето какво измисли пазарът. Няма да рекламираме цигари. Ще рекламираме личности, продукти или организации, институции, каквото искате. Стрите на основни характеристики. Физика, характер и стил. Маркетингът си избра следния подход. Избра един ковбой. Той е мъж на 50-те години. И по-възрастните поколения пушат основно такива цигари.
Това показва статистика. Той не е красавец. Но един човек със сурова и приемлива физика, която внушава. Добри послания. Оцени си към околния свят. Холивудският мит е мъртъв. Холивуд не вярва вече на тези, които са най-най-най-най-отворилите, иначе изключително. Нищо подобно. Пълни буклуци. В някакъв случай са пълни буклуци. Не е ли така? Умират от опиято, от алкохоли и от прияждане от какво ли не. Това е идеалния едва. Ето защо он е средностатистически образ, който нито не очарова, но внушава спокойствие, готовност да повярваме и не е областващ. Характерът му, той е балансиран. Не е някой екстремна личност, която се държи скандално, само защото е учен да се държи скандално, ако се държи нормално, той е аут. Нима не сте го разбрали от личен опит, че звездите на съвременния шоу-бизнес се държат съзнателно скандално, за да се говори за тях каквото и да е. Подобните на Чарли Чаплин, великият комик, когато са питали, добре ли е да се говори за нас, да има малва? И неговата реплика. Не е добре, но мога да ви кажа още по-зле, когато никой не говори нищо за нас. Умираме. Не ни търсим. Не сме интересни. Следователно, да се прави някой да лошо момче, лошо момиче, това са роли. На вас може да ви прави невероятно впечатление. Това човек пише. На него му се плаща, за да е така. Това е бизнес, дами господа, а не лигавене. И този, който е избран за звезда, няма право да бъде себе си, а такъв, какъвто ще бъде продаваш продукцията. Ето това е меркантилното на всичко останало. А на поколенията, майната е, те ще се оправят. И те ще станат лошо момчета и момичета. Следователно характерът на звездата ще бъде предразполагащ да общуваме с него. Стилът му, той живее скромно. Не живее в палати, в които един мислимо ви да добавите, които ще струват няколко милиона долара, примерно. Но живее в един приличен дом, в една приветлива среда, уютна. Той ще ви покани на кафе. Ще гледате с него тази красива страна, носеща името светът на Марк Бобо. И ще преживявате заедно с него. По аналогичен начин и Лъки Страйк и Канал изградиха свои концепции за продукт звезда. На младите поколения, които бръмчат с ролери, моноролери на всякъде, обикалят света безпрепятствено, преживяват най-хубавите моменти на своя живот или пък пътешественика. Този, който изследва различни области на света, посветил се на сериозна мисия. Той е следовател. И вие го виждате уморен. Той се приютява някъде в природата, прави си бивак, нощува. И вие виждате съвременето, ако вземете Discovery Channel на Bear Grylls, оцеляване на предела. Този прототип, който ти става близък и пече. Разбира се, има още стратегии. Аз ще спомена за маркетинга на позволението на Сет Годин. Сет Годин проповяда края на 90-те години, в последните години, миналия век, идеята за маркетинг на позволението. Да не се натрапва задължението на зрителя да всяка реклами, които ни си е поръчал. Телевизионните канали от това се издържат. И те прекаляват. Но те от това печелят. Това е маркетинг на задължението да го изгледаш. Презирайки го.
След това ми научава нещо, след това лично, но ако искате, четете след глави за племената, за новите генерации изобщо. Това са интересните автори. Той каза, не рискайте от света да ви купи продукта. Почукайте нещо на вратата, изпратете му послание и го попитайте. Би ли желал да получи информация от вас относно какво си? Ако вие го попитате, той ще прецени или няма да ви отговори, или ще влезе в контакт с вас. Но когато влезе в контакт с вас, имате шанса да спечелите в неговице приятел. А този приятел след това ще превърнете в свой клиент. Така работи светът сега. Аз редовно получавам информация от съвремени млади предприемачи, с които влизам и в пряк разговор, които действат точно по този начин. Те са приятни млади хора, настойчиви, искат, но и ти казват, купете от нас това, защото ти няма да купиш. Шансът е да намериш мощчето към другите хора. Идеята за маркетинг на позволението е благородна и красива. И тя може да намери най-различни начини, чрез нашите умения да изграждаме образи и послания, да търсим приятели, не клиенти, приятели, а след това тези приятели да превърнем и на свои клиенти или потребители. Девет. Първото нищо дефинирани принципа. Изграждай стойност на визия с адекватно послание към аудитория, съдържащи възприятие, емоции и разлик. Второ. Търси и създавай впечатляващи образи. Те влизат и остават. Трайно в човешкото съзнание. Такива са и образите, създавани по звездни модел, който току-що коментирахме. Има и още идеи. Не е възможно всичко да бъде коментирано задълно. Трето. Използвай адекватна на визията семантика. Творбата да има своя версия, своя история и сага. Творбата да бъде символна и иконична. Творбата да има ценности и достоинства. Четвърто. Усвоявай и прилагай творчески езиците на информационната семантика. Пето. Въвеждай необходима и достатъчна информацията на създаването на това. Първо, като подточка. Информация от различно естество, необходима за разбиране на функцията, предназначението и труд. Второ. Информацията да е интересна и поучителна за изграждане на близост с аудиторията. Емоционалното ангажиране на аудиторията. Трето. Информацията да е определена и насочена, а не с различни категории. И четвърто, информацията да обещава качество, респективно да способства за постигане на високо творческо ниво на разработката или творбата. Шесто, изграждай и обогатявай езиковата си култура. Гради образи на думите и мисълта. Комбинирай визуално изображение и словесен израз. Носеш, допълваш или усилваш образа на думите или мисълта. Трето, използвай символния заряд на образите. Това, което днес да говорим. Седмо, предлагай на творбите си специфични характеристики. Първо, да носят композиционно достоинство. Второ, да бъдат обгърнати в загадъчност, мечтание, изненади, мито, емоции, вдъхновение. Трето, да пораждат чувственост и емоционален отзив, който въздейства върху петте човешки сетива, слух, зрение, лирис, дотек, вкус. Разбира се, върху шапка и лица. Четвърто, да пораждат близост чрез обвързаност, съпечатност и страст. Стремете се на всяка цена. Да установите този невидим мост на съпечатност между вас и вашите потребители. Независимо къде са те посетите. Осмо. Манипулирай аудиторията. Създавай притекателни интриги. Отприщвай емоциите. Въвеждай асоциации и метафори. Доведи хората до удовлетворение. И накрая девето. Нека това да говори сама за творчеството, креативността и професионализма на автора си. Да ангажира аудиторията, зрителя, потребителя. Да открива нови светове, нови идеи, нови гледни точки. Да разказва съдържателно и смисъл.
На следващата вечеринка вие ще влезете в нова територия, тя ще бъде свързана с... Като знаем всичко това, как ще изграждаме образи, на които в крайна сметка, като продукти, услуги и интелектуални решения, ще трябва да има достоинствата на образи. Темата ще бъде вече различна. Ще покрие втора важна част, защото трябва ще се правят продукти, услуги и решения. И ние ще трябва да кажем нещо, което ще ни помогне да изградим достатъчно обективен фундамент, върху който да бъдат решавани такива задачи. Желание да поставим въпроси.